Болгарска путка. Имам М3, майка ти да еба, яж ми хуя. Аз съм пичка, зарък, яж ми хуя. Лапиш ми хуя, лапай ми гъз. Чакай. Имам германска каска и американски хуй. Имам дебел американски хуй и мазна модори. Ти си батрак. Имам искам големи тици. Българска големи тици и путки. Искам ракия и загорка и каменица. Айди, дръпете. Искам дръп сарма и курбан и мазна гореща папара и пастърма и шкимбе. Ти си селска пръчка да ти даеба. Майка ти даеба, огъзо даеба. Имам М3, аз съм газара и пич. Айди, лека нощ.